Най-скъпите и най-красиви къщи, купени от футболисти. Номер 3. Къщата на Лионел Меси, разположена в Барселона. Тази разкошна вила е буквално увеселителен парк, оценена на 7 милиона долара. С красива гледка отвътре, тази вила предлага непревземаема гледка към Средиземно море, плувен басейн и дори частно футболно игрище. Красива къща на бившата звезда на Барса. Номер 2. Резиденцията на Кристиано Роналдо на остров Мадейра, оценена на 9 милиона долара. Тази ултрамодерна резиденция е златна отвътре и предлага панорамна гледка към океана. Закрит плувен басейн, частна фитнес зала, частно футболно игрище и гараж, пълен с луксозни автомобили. И единичен гараж за най-добрата му луксозна кола. Елегантност във всеки детайл. Разположен в престижни райони на морския бряг, планини, луксозни квартали Махер, Мезон Шанел и Луи Вуитон. Разполага също с открити пространства с високи тавани, големи прозорци, пропускащи естествена светлина и частна кинозала с удобни места. А според вас кой е на първото място? Не се колебайте да напишете в коментарите. Не забравяйте да се абонирате и да харесате видеото.